Така, тук човека пита какво става с книжките. Значи, за книжките трябваше да има редовен кабинет. Извървяхме пътя, мина през комисиите. След това излязахте на протести, не искахте това правителство и хората не можаха да довършат работата. Сега ще имаме ново правителство, но това ще бъде русофилско. Румен Радев ще направи ново правителство. Ще опитаме пак, но не съм сигурен, че ще го приемат. Аз не вярвам на русофилите, на русопутите, че мислят за доброто на хората. Вие го искахте това нещо, гласувахте за Румен Радев. Сега направихте го силен и аз от него ще се моля да ви оправят книжките, да имате книжки, да отидете да си вадите хляба. 1000 пъти ви казах, не пипайте правителството, лева искаме, шибания лев искаме. Да се маха това правителство. Хубаво, махнаха се. А те искаха да го променят, тръгнаха да го променят. Сега избрахте Румен Радев. Даже някои глупаци тук. Аз ще се върна в България, ако Румен Радев спечели. Хайде, връщайте се, хайде да във видя. Един върнали са поне. Един върнали са от чужбина. Ето, Румен Радев спечели цялата власт в него. Хайде, връщайте се, нали? Ще оправи България. Или ще чакате да се оправи, тогава да се върнете. Мразихте Европа, говорихте срещу Европа, срещу европейски правила сте и обаче избирате злодеи, избирате русопути и искате те да мислят човешки. Русофили, русопути не мислят човешки. Те мразят всичко различно от тях. И ти си се родил различен от тях и за тях си подчовеки. Просто за пръв път в живота си ще правя нещо, в което не вярвам. Винаги съм вярвал, че трябва да се боря да получа това нещо. Но сега ще се боря с някакви тъпи русопути, русофили. Въобще не вярвам. Но аз все пак ще опитам, защото много хора искат да опитам. И ще опитам и не вярвам да е човек и да мисли човешки, да мисли за доброто на всички хора. За него е важно цвета на кожата. Аз като ви говорих, че Румен Радев е расист, не бе, достойния. Алън си взе достойния сега. Алън си взе да баша назад Чалън. Да, ние ще опитаме. Чакаме да се сформира правителство, комисиите и ще задвижим нещата, но пак казвам, сигурен съм, че ще бъдат против.